всичко. Шестица ще ме пишеш пред киновата града. Да. Ръцете тук държи. Добре. Така. Ако не ти удобно толкова бързо, по-бавно. Схвана ли модела? С това тръгнем. Да. Айде, аз те включих. То ли се? Ай си ходи. Засмай срещу мен. Засмай срещу мен. Заедно го правим. С кой крак? С твой десен. Десен. Да. Гледай Давай, давай, твоите стъпки, вътре. Оп, оп, оп! Чакай, аз си изморих. Да. Не бе, пръстите са По на принцип, камък, бе. На който му се тренира, съм забелязал, като гледа някой тренира и се надух. Да. Който му се тренира, се изморя. Да. О. Само външно. Не трябва ли един как да е по средата? Долу да. Сега то. Дата от тук пресичаш. Дата тук. Диагонал. Давай, да. По-ниско до земята. Малко ти отскочи. Не отскача вертикално. Да, по... Да, още. Прибери лактите и дигни ръцете към ръцете. И гледай напред не в краката си. Този модел е междинна стъпка. Тук си. Застани от едната страна, почнят. Застани от едната. Тук минават където са пам-пам. Ага. Не трябва да ги кръстосваш, Любо. Гледай към мене. Не, прави ги. Забави малко. Така си вие краката, бе. Добре, поглеждай, ама... Това става пред тя. Еми да. Преги стъпване. След това стъпване, преместване на този крак, стъпка. Стъпка, стъпка. Не, двата. Не това. Това е това движение. Да. Движение въздух, двата е. Сега... Сещаш се през едно, се връщаш едно назад, през едно напред. Да. Ама
Ама не с предния крак. Кой се връща с предния, виж. Хоп, хоп. Да. Хоп, хоп. Аха, да, да. Като правиш така, след това стоя. Така, задно. Виж как дигаш предния. Навикават. Стъпи на него. Той избутва. Сещаш ли се да връщаш назад? Предния трябва да избутва назад. Да. Йо, дай нещо и за мен елементарно. Това е? Да подскачам. Пробай тая, последно. Значи имаш, прескачаш едно поле, дириш краката и със задния крак връщаш едно поле назад. Прескачаш едно поле, връщаш едно поле назад. Просто двата крака минават през полето, виж? Нямам никаква координация. Нормално. Не разбирам какво трябва да направя. Застани така. Застани така. Значи, така, с двата крака си в едно поле. Влез в това поле. Така, и сега с предния крак ще стъпиш тук. Значи аз стъпвам едно поле и ти едно поле. Не, прескочи това поле. Е тук, нещо. Така. И сега прибери другия да си това поле с двата крака. Да, ама не ги слагай така, нека си бъдат така. Ние да е малко по-назад. Сега с този ще стъпиш. Извинявай, не тук. Ще се върнеш едно поле. И след това продължаваш, прескачаш, но връщаш се едно назад. Прескачаш. Колко? Не се бавам, цветовете ме объркват ужасяващо. Тук отстрани ми. Гледай само стъпки. Малко назад. Не, няма да стане това. Не се стоя крак. Няма да стане. Нямам... Добре, дай нещо друго ще ти покажа. Пробвай това. Не се бавам, цветовете страшно ме объркват. Ами такива са. Аз съм... Не е нужно да си гледаш в краката. цветови- Усещаш ли си ги? Не знам. Тук единия крак, след това сменяш. Виж, сменяш в полето. Така, сега ги смени. И сега този стъпва в това поле. Да, и сега ги смени. И продължаваш. И сега само се опитай да не скачаш така нагоре, защото губи време. Само леко прикрикни и само си ги смени. Защото ако скачаш нагоре, не можеш да се движиш бързо. Имаш парабола. И си държиш ръцете тук. Хайде, ръждаците! Браво, браво! Не мога Виви? в полето. Искаш и ръкавици, имам един чист. Да ме убиете. Глед клипси, които са. Служи си ръцете на брадички. И не движи тях, те да седат залепени за брадичките ти. Ето, това го схвана, супер. Сега се опитай да не скачаш толкова вертикално, само да си местиш. Ето така. Какво правим? Сега ще въртне камерата. О, ще въртна. Трябва да спреме клипчето.